Наложи се трета част. Както вече обясних, репортерът се опитва да разбере кой е доставчикът, който е отговорен за липсата на лекарството. Всъщност, доставчиците, т.е. нашите складове, не са само един и една аптека. По принцип проверява поне в двата най-големи, говорим за Phoenix Pharma и Sting AD, преди да започне да търси по малките. И обикновенно, когато едно лекарство изчезне, то изчезва от всички складове, защото просто централизирано се получава така, че фирмата е дала определено количество бройки от лекарствата, но те са били взети, отпуснати на пациенти или реимбурсирани, или пък реекспортирани. Това също се случва. Това е една много порочна практика, която трябва да бъде наказана с най-голямата строгост на закона. Колкото повече реекспорт имаме, толкова по-сигурно, че жизненно важни лекарства ще изчезват. Ще ми дали техен телефон и ще звъннем с вас. Някой се е забавил и вие не искате да кажете кой е този, който се е забавил и където е вината в случая. Искам да кажа. Всички са се забавили. Разбирате ли ме? Просто в склада не го е имало лекарството. Не говорим за забавяне, а говорим за липса. И при складовете фармацевтичните имаме поне 2 курса дневно. Говоря за най-големите складове, с които аз работя, Sting AD и Phoenix Pharma. И те няма как да се забавят с някакво лекарство. Причината за липсата на лекарство не е забавене, а липса на лекарство. Лекарството го е нямало на склад. И го е нямало на склад по причини, които са извън нашата компетенция. Ние няма как да знаем защо ги няма. Единственото, което можем да кажем на пациента е, че лекарството липсва и всеки божи ден, когато ставаме и започнем да работим, нашата смяна, по листчето, както ви обясних, по списък да проверяваме едно по едно лекарство, дали през случайно не са се появили на склад. Складовете няма да ви обяснят защо лекарствата ги няма. Кажеш, ме убийте ли? Няма да ви убие, защо не искате да кажете, защо го криете? Аз не крия нищо. Как ще се реши този проблем? Душица. Няма да се реши. Това е добро заключение на проблема. Да, проблемът няма да се реши. И проблемът няма да се реши, защото от една страна ние сме притискани от здравна каса да изпълняваме 1 тон, бих казала, безумни изисквания, да скачаме през какви ли не обръчи. От друга страна, пациентът е принуден непрекъснато да скача през какви ли не обръчи. Една рецепта, която е била валидна преди месец, сега вече не е валидна, защото примерно това лекарство, което допреди месец е можело да се изпише на хронична рецепта, сега може да се изпише само на единична рецепта по здравна каса. И пациента се дразни и обвинява нас, и ние се дразним, и ние няма кой да обвиним, освен здравна каса, но понеже здравна каса глобява и не е хубаво да си в лошо отношение с здравна каса, ние просто пием високи количества кафе и някой от нас и някои лекарства по зелена рецепта. Момчето се скри вътре в склада и деликатно отбягва нашите въпроси. Не мисля, че е деликатно. Той е толкова ядосан в момента, че го разпитвате за неща, за които не само, че няма как да получите адекватен отговор от него, но и се вижда, че момчето е младо, може би отскоро е бил управител на аптека и изведнъж му идват господари на ефира и не реагира по най-адекватния начин и просто се скрива, за да бъде оставен на мира, което аз откровено казано изпитвам наистина симпатия към него и ми е мъчно за колегата,
но в крайна сметка пък и журналистите трябва да поставят хората под някакво напрежение, за да получат отговори. Проблемът е, че наистина случва господа на ефира са дезинформирани, не са си направили достатъчно проверка на фактите и на изискванията на здравна каса и това е излишно нагнетяване на напрежението и обвинение на един човек, който очевидно няма много опит като управител и дори не знае как да комуникира правилно още с пациентите си. И това води до такива неприятни ситуации. Ефир обаче няма да се откажем да търсим отговор на въпроса, кой е въпрос на дистрибутор, който не е доставил на време лекарството и този протокол на практика е станал абсолютно невалиден. Това... Ако господари на ефира искат да решат проблема в действителност, те трябва да се свържат с две звена. От едната страна имаме НЗОК. Искам да ги попитат защо е толкова безумно трудно да се получи едно лекарство, защо трябва да скачаме през толкова много бумащина, през толкова много обръчи, за да може да обслужим пациентите си. И второ, искам да попитат самият доставчик, вносител, не складовете доставчици, а вносители на лекарства, дали е внесъл достатъчно количество от лекарството, дали невнасянето на лекарството е било централно решение на фирмата или се дължи на реекспорт. И ако се дължало на реекспорт, да разследват кои са тези, които правят този реекспорт. Това е което мога да кажа. Отново изразявам безкрайното си съчувствие към пациента и към неговата съпруга, която има нужда от това лекарство. Не мога да ви опиша колко познато до болка ми звучи това. Сблъсквала съм се с това в работата си и е изключително неприятно. Пожелавам на това семейство бързо разрешение на проблема, качествено поддържане на лечението и здрав и щастлив живот на тези хора, които нямат вина наистина за това, което им се случва. Всичко хубаво. Чао, Информатски! Беше ми приятно. Ще се видим някой друг път.